that, we call that ballin'. Doing this is my calling. Flow is so appalling. My phone off and she calling. I'm like, yeah, what it do? Penthouse, man, what a view. Здравейте, пичове! Днес ще ви покажа как да инсталирате Photoshop възможно най-бързо и лесно. Та, нека започваме. Първото нещо, което трябва да направите е да отворите този линк, който съм сложил в описанието и следователно да го изтеглите. Ще скипна самото изтегляне. Така, хора, изтеглянето завърши и след като завърши изтеглянето ще ви излезе този WinRAR файл, който го разархивирате и оттам ще получите тази папка. Следователно, аз вече съм го направил. Та, отваряте папката, за да си пуснете Photoshop, трябва да отцъкнете тук. И лично на мен сега не излезе, защото съм го махнал, но по принцип ще излезе прозорец, в който ще ви попита дали искате да изпълните задачата. И за да си пуснете Photoshop, ще трябва да цъкнете да я изпълни. И ще ви излезе този прозорец, в който вече избирате на какъв език да ви е. Всеки път, щом си пускате Photoshop, ще ви пита, така че всеки път може да го смените. И в моят случай аз ще избера английски. И готово! Вече имате работещ Photoshop, при това безплатно.